управител, ще бъде общински ръководител, Бисер. С какви аргументи взехте това решение националната комисия? Това решение сме го обмислили в рамките на година и половина. Просто много бяха стеченията на обстоятелствата, които не позволиха да вземем това решение, за да направим една промяна с избор на служебен ръководител. И сега, когато вече се правиха съответните номинационни събрания в цялата страна, да се мине вече в етап на гласуване и на избор. Но това, което пък ние искаме да направим, е да може действително да има една промяна, която промяна да даде допълнителен импулс. Тук искам да кажа, че към Данчо Андонов нямам абсолютно никакви възражения или претенции, но все пак, когато една структура искаш да я направиш по-жива, трябва действително да търсиш и някаква промяна, която може би ще доведе до по-добри резултати. Тук единственото, което е, че Бисер като областен управител успя да натрупа много опит, работи много добре с всички представители на всички политически формации в региона и най-вече, че работи с всички кметове по един и същи начин, независимо дали са от ГЕРБ, дали са от друга политическа сила, защото смятам, че това е силата всъщност на един човек, който може действително да има възможност да изслушва и да взима правилните решения. Смятаме, че с тази промяна... Ами вижте, аз мога да кажа, че по номинациите, които се правят в нашите събрания, има до 3 номинации, които трябва да бъдат гласувани. И мога да кажа, че има сериозна подкрепа и за Бисер. И точно за това искаме да направим една промяна, която действително да доведе до по-добри резултати. Устава ви дава право на това. В други общински организации ще се наложи ли такова обновяване според вас? Изпреварваме малко, но не можем да ви следим във всички общини. Аз мога да кажа, че като цяло запазваме общинските ръководители специално в Петрич, в Сандански. Знаете, че там направихме една промяна, която беше служебно направена. Много бяха тези, които задаваха въпроси, които може би сега задават и за Благоевград, но виждате, че там специално се случиха нещата по възможно най-добрия начин. Имаме си избрани кметове, имаме сериозен така прогрес на общините. Също така мога да кажа за Банско, за... А Гоце Делчев? Няма. В Гоце Делчев ще имаме една сериозна среща и едва след това ще взимаме съответното решение. Там реално в момента няма да се обявява общински ръководител и общинско ръководство. И точно за това и повода за днешното ми идване в Благоевград със сериозен акцент за Гоце Делчев. Там може би ще имаме действително малко повече работа, която трябва да свършим, за да вземем най-правилното решение и да може действително да се получи най-добрата спойка във връзка с предстоящи европейски и местни избори през 2019.